Уважаеми зрители, поредно предизборно интервю сега в ефира на телевизия Шумен. С добре дошъл, приветствам Румен Райчев, кандидат за общински съветник от групата на... Добре дошли на зрителите, които ни гледат в момента. Благодаря. Надявам се чувстваш уютно в нашото студио. Както винаги. Четвърти в листата на СДС с кандидати за общински съветници за Шумен. Защо? Защо се включваш в предизборната надпревара? Каква е вашата мотивация и приоритети, разбира се? Като чуя за екип, за носене на отговорност и нещо в мене звънва, може би насъдено в годините и с професионалния опит. 3 букви. Съюз, демокрация, сили, обединение от казата на едни хора в една общност шуменска, където се познаваме повечето, съмишленици, ме доведоха до решението да поема тая първо лична отговорност, после и обществена. Знаеш ли, ще ти споделя нещо много интересно. С предизборните плакати и всичко, което върви, аз гледам себе си на снимката на предизборния плакат. Излизам и виждам хора, които спират и гледат мен. И си викам, хей, това не е някаква интернет платформа, това е истина. Просто трябва да го направиш. Това е носене на отговорност. Там се съдържа всичко. Кой е Румен Райчев и защо? Какво предлага? Румен Райчев е един средностатистически шуменец, малко идеалист, обединен винаги с хора, които са за някаква кауза. Като професионален опит в частните охранителни структури дълго време, в системата на МВР, в специализираното тактическо звено за бързи действия годинки. Използвам случай да поздрави всички служили там. В момента отговарям за охранителната структура на една голяма организация, т.е. спасител, морски спасител, спасител в бързо течащи води, дипломиран в бакалавър по отношение на национална сигурност и обществен ред, магистратура бедствия, аварии, кризи и менеджмент, така че всичко останало извън тая визитка, като професионален опит, ще си опитам да дам на този екип и начина, по който това ще да опитам като човек с такава сериозна експертиза. Това ли са сред приоритетите, които предлагате на дневен ред пред шуменската общественост в навечерието на местния вод? Шуменец иска да чуе прости неща. Шуменец иска да чуе за сигурност, иска да чуе за това, че ще е спокоен. Нали, говоря по отношение на моя ресор. И някой, който да му обещае нещо извън предизборните обещания и тия клишета, което да е конкретно направено. Правим впечатление, че ако сега отида на булевард Симеон Велики и това разкопано шосе с една шпателка застана и започвам да събирам предизборни гласове и да поправям това, което би трябвало да се оправи много отдавна, те повечето водачи на МПС ще гласуват за мене. Включително и за това, което заставаме за тази кауза. Дребни нещица иска да чуеш. Кои са основните, които бихте променили скоростно, когато приключат изборните по отношение на моя ресор, много е важно първо човек да се огледа. Не е сериозно първо към себе си, после към избиратела да обещаваш неща, с които ти не си запознат. Въобще не бих отменил или отрекал всичко, което е направено до сега. Бих се огледал къде се намирам, сред какви хора и бих подал ръка, включително очаквам и те да подадат ръка на мене, като един голям екип с всички участващи в този общински съвет, с поставената основа вече да доразвиеме някои неща. Аз визирам конкретно общинското предприятие за охрана, което има изключително много какво да се направи, да се последва добрия опит на градове като Русе, Сливен, Бургас. Да не говорим, че без да изпадам в цифри и конкретика, общинския бюджет за тая година е такъв, че само с една стотна от него може да се направят чудеса в една частна охранителна структура. И като казвам оптимизация точно в тая посока. Превенция. Превенцията е ключова дума. Превенция на ниво училища. Превенция на работа с директори на училища. По отношение на виждате в какъв сложен свят живееме, по отношение на тероризъм, бедствия, аварии, кризи. Казахте и така доброволните формирования, но понеже сме на финала на нашия разговор, само с няколко думи, и те ли ще бъдат част от те ще бъдат част от всичко като приоритет, като правомощия, както и облегчения за всички тия служители на техния достоен труд, който полагат. Господин Райчев, на финала на нашия разговор, това е вашата камера. Как бихте се обърнали към шуменските избиратели, защо да ви подкрепят? Просто по-човешки. Погледнете в очите хората, които
ви обещават нещо, преценете и ако усетите това, което е важно за вас, т.е. да сте здрави, да сте спокойно, останете такива и през идните години и направете своя правилен избор. Гласувайте с, мога ли да кажа номер? Гласувайте с номер 25. В тия цифри се съдържа и съдържанието на всичко това, което желаем да направим за всички нас и вас. Благодаря ви. Благодаря на Румен Райчев, кандидат за общински съветник от листата на СДС Шумен. Купуването и продаването на гласове е престъпление.